Pa vi ste naši, čičo! И дойдохте на нашето ново видео, наши сладки души. Много сме яки денеска. Значи денеска ги снимаме. Ке готвиме. Ето ги готвиме, бе. Фукне. Готвиме попкорн. Се заебам. Kao španski. Готвиме пуцки. Пуцки е, гледай, шерпата какао. 550 пакетчи. Имаме 10 пакувања пуцки. Знаете, сега трябва да го запалим огъна. Огнют. Да, брат, имаме седниче, и мора седни да се свеги. Само За сум Бога. не нямаме. Ти на Няма се. Вака ти тук, вака. Значи, мора да го запалим, разбирате? Знаеш как? Ставете лайк на моят видео, ако това видео скупа. Kao neki pričam srpski, brate, a u stvari nemam blage veze. Ako ovo video subere 1000 лайка, će Ти му изкушам телефона на точно му сложи. фръм от тераса. И да, да го запалим, да видим, брат ми, дали файга от циганки како мало. Газ. Ако му се заболи от фръма, Ами, сними го гинчо да го видят си, сними го да видят това се пали. Сам никада. Влези му, чуме, влези. Бра. Браво. Чури. Иначе ако се умирисаме, не е битно, ме сега да ще биде окей. Видно сега пуканки. Ovo видео го субери 1000 лайка, се фърляме с обратно от тераса, на глава, на бетон. На бетон. За Бога. Но избора. Фърлиме ли ушпоред? Що? Ушпоред ние да се запали. Айде, чварки и колу садаш. Гледай kako се пари. Въобще да го може, брат, не разбира таки работи, когато се бъдат. Ще го буткаш по-малко. Не сега да е. Evo sad da pa i tu frma. Не верувам баш да го забавя. Сега ги видиш, видите му. Сварно не се заболи, но няма се. Ето, по-малко горе, сигурно. Хайде, деца. Evo, идат. Хайде, горе, яко пам. Пунемо врата, да? Сега още прасата да се. Evo moj brat, evo, gledajte. Lepotana ceca, da ovo je dat, te su pločkine. Evo drugi, gledaj. Знаеш, ono malo. Съм я. Evo drugi brat, evo. Ako nema pločke, ima dolara, razvijete. Kao не. Фаза? Отваряй. На пуца. Не трябва да ти паднат сега. Много да не ти бъдат отворени. Да, но ще паднат. Ще паднат. И ще паднеш. Много е охо, ей. Ой, препълно, брат. Ajde. Oni. Ide. Макаме. Evo, samo. Малко излег. Не, мора да го мъчи. Чури. Пусто му стана.
Sad treba da činome da pucka. Znaš kako pucka? I nema da mi uspe, ama mogu da nima, bе. Oj! Добре, jako mi se to zaraz. Ay, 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 ay. Yo. Potem nego. Głupio! Sve na uvidu, ajde! Nie buć na lewa. Oj, oj! Sve nage Martine, sve. Slušaj, ako ova video s ove rilja leka, opreme najgolemi od Ekler u MK. Ekler, brat. Oha! Come sono bambini. И тоа беше тоа за ова видео, наши сладкиши. Значи, kao što rekao, мако ова видео собере хиljada лайкова, правиме најголеми од Еклер у МК. Значи, тока, вака, толку, вака, све. Значи, да грм. Поздрав до вас, да не заборам да го поздравам за задолжениот, као си го? Као си го ти, да. Значи, на YouTube отворите Кекс, пишете, има дечкото, многу е добар во премиера, не, во Фотошоповите. Значи, бадето може да направи сликица на Тој е заложен за нашиот thumbnail, не за thumbnail, за нашиот профил pictures, банеро, дизајн, така совршено, пишете на YouTube Кекс. Значи, да. Поздрав до тебе, бата, се гледаме у наредно видео. Бра!